Тук пред мен има един мотор. Мотор е руски. DM1 му е модела. Значи този мотор, когато го като компресия, като всичко пали, няма проблем, работи. Обаче тук от този болт изтърва компресия по време от тук. Аз съм ги свалил болтовете, вече няма ги. Свалил съм също и свеща. И нея няма, ето я. Тук е мястото. Мотора изтърваше от тук компресия. И фъска и някак си не ми хареса неговата работа. Затова решавам да го отворя, да видя какво се случва. И ето главата е освободена вече от всякъде. Всичките болтите са общо 9 болчета, които съм ги махнал. Ето ги, тук съм ги напълнил в една турба. Сега да видим отвътре какво ще излезне. Ето. И какво излиза? Клапани нагорели. Ето тук буталото. Ето и главата. Нещо не ми харесва това нещо. Всичко е омазнено. Явно този мотор бара масло. Не е добре работа, не както трябва. Но време, че покаже, ще можем да дадем нов живот на този мотор или просто ще иска подмяна на сегменти, шлайфане на клапани и така. За сега ще го шлайфаме само главата да видим какво се получи. Ето и мотора, който беше издухал гарнитура. Стърваше компресия. Хубаво клапаните бяха напаснати, защото имаха нагар. Напаснахме ги, изчистихме всичко нагара. Ето е старата гарнитура, която беше издухал. Ето е. Ето и главата, която закарах на майстор, на шлайф. Я шлайфаха и купил съм новата гарнитура. Ето е. Значи тази гарнитура, само искам да ви кажа, да знаете, понеже този мотор DM1, той е аналогично копие на ето този мотор. Това е Бриксов мотор 8 коня. Тази гарнитура, която съм взел, тя е точно от този мотор Brix Straton 8 конски сили. Фирмата, от която е закупена, не е проблем да я кажа, но да не прозвучи като реклама. Ето я. Всичко си пасва, едно към това, едно няма. Ето. Мога да ви покажа. Дупки, всичко става. Няма никакъв проблем с гарнитурата. Ето така е само част. Ето. Ето така е. Мога да ви покажа. Всяка една дупка, всичко си пасва. Ето. Махам нейлончето, нагласям я. И е много по-добра гарнитура от тънък алумин е направена. Но, преди да затворим мотора, ще направя една лека проба да видим дали нашия ремонт дали е бил сполучлив. Ще налея клапаните, ще ги налея с газ, за да видя дали нашето шлайфане е било успешно. Ще налея и цилиндъра, за да видим дали изтърва тази газ, да видим на какво положение са и самите сегменти. Ето ще ви покажа как се прави пробата. Ето газ за осветление. Ето. Ето може да видите пробата. За мен ремонт е напълно успешен. Може да видите как задържа. Клапаните не изтърват газта, сегментите също. В този мотор мога да кажа смело, че има още не малко живот. Ще работи добре след ремонта.
Напълно съм убеден, в което ще дигнем компресията от клапаните, от новата гарнитура. Почвам да сглобявам, за да можем по-късно да чуем гласа на мотора. Остана още малко работа по нашия мотор и ще направим пробен запуск, да чуем неговата работа. Тръпнах няколко пъти, компресията на мотора вече е съвсем друга, по-тежко се дърпа въжето. Това означава, че и по-голяма компресия същевременно в момента вече има вътре в самия мотор. Продължавам по моята работа. Мотора DM1 е сглобен на 100%, сложен му е резервоара, сложен му е карбуратора, сложен му е аспоха. Искам само да подчертая, че много колеги не харесват тези мотори, поради факта, че палят трудно. Да, палят трудно, обаче този мотор пали лесно, защото карбуратора му е абсолютно чисто нов. Чисто нов карбуратор. Ако някой се интересува, мога да му кажа откъде е закупен. Да не споменавам сега видеото, за да не прозвучи като реклама на фирмата, откъдето е купен. До последно машината, мотора палеше много перфектно. Сега след като направи ремонт на мотора, очаквам да пали още по-добре, защото с този ремонт, който му направим, компресията ще му е вече по-голяма, ще работи по-добре и ще пали по-добре. Преди палеше, ако не първия, втория път, задължително винаги палеше. След малко ще направим демонстрация на как пали. Сега ще направим пробата, за да видим как ще запали нашия мотор. Мърка! Може много рано. Променя обороти, няма пушенци. Това мотора взима много живот. Мотора работи идеално. Ремонтът е успешен. Това от мен ремонтът е успешен на мотора.